И коста пичове, аз съм СБГ и днес ще играем кошуля. Както знаете, тук ще има... Не съм их много апдейтнати картите. Беше коста, ужас. Съм много слабна тая. Ще съм слабна, ама много малко гледай. Нехартосно, ужасно просто. Планче стане 70, какво се прави? Озарата ми ще се ужасно. Реквестваме, така, кое се казва. Тръгне. Томсоното сега му спане да направи някакъв лево. Чакайте да сложим камерата тук. Чакай, аз забравях да... Не хохши да нещо не намаклям. И така, няма да... Не знам какво правим сега. Батъл ли да пускаме? Ей, ще пробваме. Клипът ще стане дълъг. Ама какво се прави сега? Ще пробваме да игра... Не. Този дек. Това може да стане малко дълъг епизод, ако се правим. Това е кошуля. Или това с клиповете да получаваш абонати. И който гледа клипа, моля се абонира, да е палец нагоре, да споделя и така. Това ще го кажа в края на клипа, извинете ме. Така играя с много голям странник. Шпомпа. Ужасен с тази помпа. Пускам тъпия Хокрайдър. Ще карти хора играят така фриз, не да се цепи демичо. Wizard. Така. Плебе, ама. Сколько надо. Мой не знал, детен четвъртици, че мойца. Сега нямам електрозърц, имам зап. Не повярвах трети. Ребята, принцеса отслужила. Ей. Ай, признай нещо. Wizards. Ако Wizards. Аз съм електрозърца. Пеката е ужасен левел, бе. Искам да фризнеш мулта, брат. Фризни за бак си стрел. Фризни хора, бе, брат. О, да. Перфектно стана така. Да ми хареса. Запни, авка. Той ще убия с паркито. Браво на нас. Добре сме. Барберенки. Ще пусна принцесата. Това ще постараме. Ще пусна Фара Спирити. Wizard. Излиша Хок. Фризни са молата. Ай, прямо. Слагаме последни девойки по спорта. Правим гейм. Добре. Голен чез. Кой има шопа? До никъде нямам сапан легендарка от шопа. Че пък аз имам пари, ама... А приема легендарка са. Така. Направихме една битка с този дек. Нищо не помня, клипът става много дълъг. Той е... Ето дек много мачка хора.
Просто нямате представа. Пускаме Week Match. Клипа ще клипа. Аз всъщност мога да направя около 20 минути. Ще е много дълго. Знам, че 20 минути за вас са малко. Обаче хора, замислете се. За вас, да, но за мен... За вас, да, но за мен е нещо. Те мен ще ги пусна, не знам. Не. Искам скрипта. Бипни, точно. Получва, браво. Не го убивай. Супер. Точно елит срейдж. Зап. Точно 9 еликсир. Не 10. Аз първо... Ко направих? В копеля дърто. Аз съм много копеля, брат. Бигла. Защо ли го бе? Аз я знам, че сме това, бе. Идиот цели. Тапака. Сметърни тамаре. Ой, що ли съм спирата? Еба аз. Какво да кажа? Не са хилиш. Как ще? Кой ще нацепи? Кажи, кой ще нацепи кода чинчи? Да запнем. Така Джайан да пуснем. Валкери да пуснем. Памп так на странски так. Давай, Уизардет, аз вярвам в теб. Давай. Yes. Спира бомбата. Ще пуснем барбирани. С рейдж спел. Так, на странски так. Позволят на тя. Ще носим картината, хора, май няма ден. Ако не спрем това, губим директно. А това не спрем, тук не се причинем. Така е бомба комбейсина. Не се тук трябва да измислим нещо да правим хора, защото ще набият. Давай, рейч. Напани. Ай, спечелихме. Барана, спечелихме. И хора, с вас ще заклипа, надявам да ще дадете палец нагоре и се абонирайте. И така хора, имаше един проблем. Така, надявам ще клипа, така ще им палец нагоре и се абонирайте за канала, до лайк. И до скоро хора, ще се видим в следващия